да работи. Същото може да се е случило в такъв момент, че трябва в един момент свети и на двамата червено. Да може тия коли, които са влезли вътре, да излязат. Давай. Что это в самом самом?
виждал някакви сперкали, спаткали. А, вчера видях един на магазина. Една кола, прадясал яко. Ма голяма брада, това направо, аз помислях, е свещеник, честно. Голяма брада, сина жълта кола, не го знам какъв е човек сега. Ма там приказваха се, имаше бъде деца с тези страна за хитър. И не, аз ти говоря за такива хора, дето няма да им позволят да карат кола. А, такива смисъл. Да. Нали сега както се има и то се има да търпа нашата игра. Да, бе, не. Някакви качалници. Те го карат от северо-запада. Да, такива просеци и просеци. Не, това е просек с кошар, нали? Иди до един, нали? Да, не, ма ти говоря, като не, ти до... къде е в града обикаля, оня поп, къде е заклати. Да. Е, такива... Някакът там не го трепази Боже, там. Той, не знам, той някакви очаки са пълни, такива. Като оня дето... Ма той умря ли, оня дето дишаше бронз. Слеш ли са? Той се въртеше там около кафето на Христо Ботев. Буми магазинче, къде продават кафе. Един циганин, къде се дишаше бронз. Може да е умрял, не го знам. Тя, той преди ги. Говорят ли за такъв тип хора? Да. Да се разхождат по улиците. Не тия двамата братята, знаеш ли, тия хидравли беше. Да, да, се са опитали там. Сестра си, бачка си, майка си, какво е. А, не знам. А? До това не е много сигурно. Аз от брата съм учил. А, да, брати като такова, може да знаете нещо. Като човек от вътрешна, от вътрешна. Да, ето... Ето дет седи пред магазина. Кой е то Валю? Валю ли? Да. Той има някакъв проблем. Ами има. Но бяха прибрали му. Мак сега факт. Ами те, да, те циклично го прибират, купуват го уж нещо. Той един ден с един куфар пред магазина пак. И аз влизам. Тада управителката си там. Не го дава да влиза, защото той влиза, закача продавачка и хората да спини. И тя го гони. Но и къде се ходи с този куфар? Той човек го казва. Къде са вършто? Мексико люк. Къде казва, че съм? А, нещо. Не, той ги пуска тия базици сега. Аз го усещам га са базика и га... ми се държи адекватно. Благово ли беше?